Така, здравейте пак. Ще изпълним и допълнителната задача, която гласи на компютър от мрежата да се създаде веб страница индекс HTML с информация за специалност MUT чрез FTP протокол да се аплодва на сървъра, като първо трябва да смени текуща директория след свързването и да се изпълни тази команда за промяна, да се зареди в страницата на браузъра адресът mut.ue-varna.bg. Така, значи избираме един клиент. Ето го този клиент, примерно. Създаваме първо един файл с текстов редактор. Ето това е допълнителната задача. Трябваше да го сложа тук, за да може да се вижда. Добре. Проблем е изтриването. Така. Ето, изтрихме го вече. Така. Страницата. Примерно може да вземем от вече листнатата страница в HTTP, Edit, някои неща. Вземаме ги всичките, просто ще ги коригираме. Примерно ще оставим факултет информатика, икономически университет. Добре дошли в сайта на MUT. То горе да бъде така, поне нещо променено. Звездички ще сложим. Просто да е нещо различно. Съхраняваме тази страница както пише в условието, index HTML. Index HTML. Така, конектваме се към FTP сървъра. Но с потребител user. След това сменяме директория с HTTP. Тази и отново питаме put. Слагаме файла index HTML. File transfer progress. Copy it. Everything is OK. Така. И достъпваме това с mut.ue-varna.bg. mut.ue-varna.bg. Ето. Заедно с новите звездички и така нататък. Как реализирахме това mut.ue-varna.bg? То го има в условие номер 2 на задачата, като се листни в DNS-а още един ред, който е този.
С това и допълнителната задача е изпълнена.